Избрах Холандия, за да предизвикам себе си, да отворя мирогледът си, да се запозная с нови хора, нова държава, нова култура. За конкретния университет всъщност от Интеграл точно ми предложиха, нали, един лист с университети, които разшириха тези, които бях разглеждал до сега. И всъщност фонтис от Интеграл го бях. Ролята, която Интеграл изигра в избора ми за университет, е наистина голяма, защото аз имах колебания къде точно да уча. И Тилбург беше един от изборите ми, но всъщност той ме насочи, Интеграл ме насочиха да бъда по-смела и да реша точно там. Интеграл ми беше препоръчан от една моя приятелка и съм супер. И реално този 30 годишен опит и мисля, че наистина направих правилния избор. Винаги на време ми е било обяснявано всичко и съм много изключително доволна. Когато отидох в Интеграл, в началото не бях сигурна дори за специалността, която искам да кандидатствам, последствие за изискванията на самите университети, за сроковете, които трябва да спазвам, и Интеграл ми помогна за всяко едно от тези неща. Голямата ми сестра преди години работи с консултант на Интеграл и останахме много доволни. Но сега е моя ред и евентуално и трета ли сестра. Винаги имаш човек, който ще ти помогне, който вече е минал през този процес и ще отговори на всичките ти въпроси. Вместо да хабиш часове наред в търсене в интернет и като цяло други хора, които не са специалисти, могат да те объркат по някакъв начин. Те ми показаха предимствата на университетите, показаха ми някои разлики, показаха ми градовете, като казаха ми за ученици, които учат там и какви са техните отзиви. И всъщност това доста наклони везните към избора ми. Като цяло ми препоръчаха Интеграл от доста места. Отделно това да кандидатстваш без консултант е изключително трудно заради огромния обем от информация, който ти праща университетите, срокове, документи, които трябва да се подготвят, така че доста полезно. Много сте понесна някой да ти помогнат, както да се чудиш сам, да се луташ и да четеш по профили, да не знаеш какво се случва. Просто да отидеш на място, да ти обясни, да се чуете и всичко си става много бързо и върви много бързо. Помогна ми като цяло да намеря университети, които са с тази специалност, тъй като за тази специалност повече е насочена към Великобритания, обаче аз исках да отида в Нидерландия. Намери ми университети и помогна ми да спазвам датите и сроковете. И продължава да ми помага с документация и всичко свързано с кандидатстването. Аз без консултант нищо не ще направя. Изключително благодарен съм за настаняването, понеже виждам, че това е проблем, с който в момента много хора се сблъскват, и без консултанта ми сигурно и аз чак да се сблъскам, но сега благодаря, не ми е спокойно. Бъдещите 12-класници, които след първа им предстои да избират университет, би ги посъветвала да бъдат смели в решенията си, да не ограничават мъжите си само до България, да мислят смело, да мащабно. И също така бих им препоръчала да се консултират с вас. Във всякаква връзка имам предвид, дори да е университет тук, имат нужда от един консултант, който да им помогне с някой съвет.